Здравейте! В този урок ще продължим да говорим за масивите и да разширим знанията си за масивите в PHP. В предишния урок се запознахме как да създадем масив, какво всъщност представлява масива, как да вземем дадена информация от него, как да променим дадена информация от него. Принципно в PHP има няколко варианта, т.е. няколко синтакса за работа с масивите. Единия, вече се запознахте с него, с използването на ключовата дума масив, array, и задаване на стойности вътре в него. Втория вариант ще разгледаме в този урок. Третия вариант е да работим с масивите като обекти, но тъй като обектите са доста напред в тези уроци, за момента няма да споменаваме този вариант. Този синтакс е доста лесен за работа, но има едно много голямо ограничение. Ние не можем да създадем динамично масивите, а и някой път в конкретни ситуации е просто невъзможно чисто технически да създадем даден масив. Тъй като PHP е доста гъвкав, позволява алтернативен синтакс, който ни дава възможност динамично да създаваме масиви и динамично да работим с тях, като премахва почти всички ограничения. Започнах с този пример, тъй като той е най-лесен за разбиране, т.е. как работи принципа. Но това нещо, този синтакс се използва доста често, тъй като този синтакс се използва основно за информация, която не се променя много в кода. Т.е. вие, когато вие хардкодвате дадена информация. Да речем, вие имате нужда от информация за връзка към вашата бази данни, т.е. адрес на базата, име, парола, вие можете да ги сложите в един масив и след това да използвате тази информация, където ви трябва в кода. Вместо да създадете примерно 4 променливи, може да създадете един масив, който има тези елементи. Но този синтакс се използва основно, когато самата информация няма да се променя много в кода. Но тъй като много пъти, а повярвайте ми, наистина много пъти ще се налага ние динамично да създаваме масиви в PHP, ние трябва да се обърнем към алтернативен синтакс. Нека да видим какъв ще е резултат от този код. Имаме променливата плодове, на която задаваме два елемента на масива с ключ 1 банан и ключ 2 и стойност лимон. Когато изпълним кода, получаваме, т.е. с var dump, получаваме ето този резултат. Нека да видим как може да създадем масив по алтернативен начин. За целта ще създам още една променлива, която ще се казва плодове 2. Както споменах в предишния урок, благодарение на квадратните скоби, ние можем да получим достъп до елемент на масива със съответния ключ, който е записан вътре в самата скоба. И когато ние получим достъп до този елемент, ние можем да променяме неговата стойност. Така че, нека в случая да направим следното нещо. Нека да видим какъв ще бъде резултата. Нека да сложа един line break, т.е. един нов ред, за да се вижда по-ясно. Както виждате, двата варианта за записване на масив са абсолютно идентични. За PHP няма разлика как масива е създаден. Дали е създаден по този начин, с ключовата дума масив, или е създаден по този начин. Но разликата тук е, че ние може динамично да създадем масива. Ако примерно този ред го сложим в даден цикъл, ние можем да създадем масив примерно с един елемент или с 1000 елемента, в зависимост какви са конкретните нужди на конкретния код в този случай. И тук е най-голямата сила на масивите в PHP, че ние без да се съобразяваме дали масива съществува, колко елемента има, каква информация има, ние може да манипулираме този масив, да взимаме информация, да добавим друга информация, да премахваме информация, въобще да правим с него каквото си искаме. Ще изтрия този ред, тъй като той беше необходим само за да ви покажа, че няма разлика как PHP разпознава масивите. Нека да сменя името на плодове. Това, което правя в момента, се нарича рефакторинг. Както виждате, всички променливи се смениха автоматично. В NetBeans може просто да изберете дадена променлива, да натиснете Ctrl-R и той ще смени името на всяка променлива в кода ви, която е свързана. Затова ще говорим по-нататък. Ако ние не сложим ключове тук, вижте какъв ще бъде резултат. Отново имаме масив с два елемента, но ключовете са 0 и 1. Ако се спомните от предишния урок, ви казах, че не може да има стойност в масив без ключ. И когато ние не зададем ключ, PHP ще направи всичко възможно да присъедини някакъв ключ към тази стойност. И тъй като логиката е изключително проста за присъединяване на ключове, взима се първото възможно число, то PHP създава 0 и 1. Ако първия ни елемент е 1,
следващия елемент ще стане 2 и така нататък. Като PHP се опитва да не презапише информация, което като цяло е голям проблем. Нека да видим какво ще стане, ако имаме два еднакви ключа. Тук имаме ключ 1, стойност банан, ключ 1, стойност лимон. Нека да напишем ехо плодове, ключ 1. Получаваме лимон. Но ако сложим банан на второ място, получаваме банан. Ако спомните от първите уроци, ви споменах, че PHP изпълнява кода отгоре надолу. Тоест, той стига до този ред, присъединява лимон към масива с ключ 1, но по-надолу в кода ние отново с ключ 1 присвояваме стойност банан. Тоест, старата стойност бива изтрита. Представете си го като променливата. Когато ние зададем стойност на дадена променлива и някъде по-нататък в кода ние променим и нейната стойност, старата изчезва и новата стойност остава. Тъй като използваме едно и също име. Ситуацията тук е много подобна. Винаги една информация в масива трябва да има ключ и ключовете трябва да бъдат уникални. Не може да има два еднакви ключа в един и същи масив на едно и също ниво, но за това ще говорим по-нататък, когато говорим за многомерните масиви. Така че трябва наистина да внимавате, когато задавате ръчно ключове на масива, да не се получи така, че да презапишете дадена информация, която ще доведе до грешки в кода ви като цяло. Разбира се, ние може да задаваме и текстове като ключове на масива и да използваме, т.е. стрингове, и да използваме тези стрингове, за да извлечем съответната информация. Както виждате, работи без никакъв проблем. Технически PHP позволява имената на ключовете да бъдат всичко, т.е. дори текст на кирлица със специални символи и така нататък, почти без никакво ограничение. Но искам да ви кажа, че това, въпреки че технически е напълно правилно и PHP ще работи, не е добра практика да създавате ключовете на масивите на кирлица или на нещо различно от латински букви и цифри. Тъй като в някои много специфични случаи може да се получи проблем, когато ключа е на кирлица. И този проблем произлиза от начина, по който PHP работи с стринговете, т.е. така наречения енкодинг на стринговете, тъй като единия ви може да бъде в UTF-8, т.е. multibyte, другия може да бъде в някакъв друг формат и да си получи разминаване и да не може да бъде намерен съответния ключ. Така че това ще доведе до големи проблеми. Като цяло PHP има проблеми с енкодингите, за щастие в версия 6 всичко това е решено. Но все пак, наистина, като добра практика, създайте си да използвате думи, т.е. текстове, цифри, букви, но само на латиница, за да спестите изключително много грешки, тъй като тези грешки са много, много, много трудни за намиране. Нека да ви покажа как може да създадем динамично масив благодарение на цикъла. Този код е изключително лесен и почти няма практическо приложение, но ще илюстрира много, много ясно как ние динамично създаваме масиви. Нека да използваме цикъла for, който вече се запознахме. Нека да създадем променливата и която е 0. Нека да зададем условие, т.е. и е по-малко, нека да бъде от 10. И нека да увеличим стоеността на и с единица. И ние тук може да създадем масив. Ключовете, разбира се, могат да бъдат променливи. И стоеностите могат да бъдат променливи. Като в този случай ще се запише стойността на променливата в този случай. Нека да не е 10, а да бъде 5, просто за да може да видите по-лесно. И нека тук след изпълнение на кода да напишем един var dump. Какъв ще бъде резултата? Ето, ние създадахме масив с 5 елемента динамично и ако искаме този масив да бъде с 10 елемента, ние просто трябва да сменим условието в цикъла и веднага получаваме масив с 10 елемента. Точно това демонстрира как ние динамично може да създаваме масиви. По същия начин ние може и да изтриваме масиви, въобще, т.е. може да манипулираме информацията както искаме. Нека да поговорим за var dump. Въпреки че тя е полезна функция по време на разработка, извинявайте, за да видим какво има точно в даден масив, не е от най-практичните. И разбира се, отново казвам, никога не използвайте във вашия код, освен когато разработвате и бъдете сигурни, че махате всички var dump, които сте използвали преди да сложите кода за използване от потребителя. Има една альтернативна функция, която е направена основно за разглеждане на масиви,
и която се нарича printr. Синтакса е следния: print долна черта r името на масива. И вижте каква информация ще ни покаже. Показва ни без излишни неща, т.е. какъв е стринг, дали е стринг, каква е дължина на стринга и така нататък, ни показва самото съдържание на масива. И доста често е, тази функция се използва по време на разработка, за да може да видите всъщност какво точно има в момента в масива, за да може да го разгледате по-подробно. Но тази информация не е структурирана по правилен начин, т.е. трудно се чете. Затова нека ви покажа един много хитър трик, който ще направи почти чудеса с начина, по който масива се показва. Pre-HTML tag, най-обикновен HTML tag, но когато напиша кода по този начин, вижте как масива ми бива показан. И така, много лесно аз мога да видя, че на ключ 1 имам стойност 0. Тоест на ключ 0 имам стойност 0, извинявайте, на ключ 1 имам стойност 1 и така нататък. Ако масива сме го създали, т.е. нека да създам друг масив, който има. Вижте, много лесно може да видим, че стойност, ключ 0 има стойност банан, ключ 1 има стойност лимон. И така самия масив става много лесен за четене. И при по-големи, по-сложни масиви, това е един много добър вариант да просто да прегледате моментното съдържание на масива и за да видите всъщност какво точно се случва в него. Разбира се, ако тук ключа е string, няма абсолютно никакъв проблем. Ключа просто ще ни бъде даден като string. Много полезно, запомнете го. Единственото, което трябва да направите е да напишете echo HTML tag-а pre printer масива, който искате да покажете. Втория параметър е true, т.е. е нужен за връщане на стойност, и да затворите HTML тага. И всъщност това, което ще получим е, нека да видим изходния код на страницата, ето това нещо. Така като претага ни позволява, т.е. позволява новите редове да бъдат рендирани като нови редове, и точно за това масива бива форматиран по този много лесен за четене начин. Мисля, че това е достатъчно за този урок. Освен... Да, нека да ви спомена и за това, че ние, разбира се, може и да променяме информацията по следния начин. Тоест, аз вече ви показах, но все пак да съм сигурен, че сте разбрали, ако искаме да променим информацията на даден масив, ние просто си обръщаме със съответния ключ към него и присъединяваме нова стойност. Преди малко ви показах това като грешка в кода, т.е. когато ние презаписваме стойности в даден масив, но понякога ние наистина трябва да презапишем тези стойности. Т.е. това не е грешка, наистина се налага да го направим. Така че варианта е просто пишем масива, съответния ключ, било то число, било то текст и новата стойност. И по този начин ние променяме информацията в масива. И разбира се, ако искаме да премахнем даден елемент от масива, това става с функцията unset и задаваме масива със съответния ключ. Тъй като ако не зададем ключ, ще се премахне целият масив. Без значение колко е голям той. Мисля, че наистина това е достатъчно за този урок. Изключително лесен синтакс, все пак да направя едно бързо обяснение на ново на нещата. Алтернативният синтакс е: създавате дадена променлива с помощта на квадратните скоби, вие задавате даден ключ, задавате дадена стоеност и тази променлива автоматично се превръща в масив. Когато искате да променяте информацията, се обръщате с съответния ключ и присвоявате нова стоеност към информацията. Когато искате да използвате тази информация, просто пишете echo или примерно ако искате да я присъедините към друга променлива, вие задавате дадена променлива, пишете, че тази променлива е равна на този масив с този ключ и автоматично променливата вече ще съдържа стойността на този ключ в масива и след това може да използвате само тази променлива навсякъде в кода. Мисля, че е доста лесно, доста логично, доста просто за работа. Разбира се, ще видите практичното приложение по-нататък, когато започнем да правим малки проекти. Ще видите наистина колко удобно, колко лесно е това нещо и наистина за разлика от някои други езици, които нямат подобни възможности, нещата стават доста по-лесно.
Благодаря ви. Очакваме в следващия урок, където ще говорим за многомерни масиви.